как баща ти участвал във филма Пътят на честа, я ми обясни. Като стои и гледа. И е участвал. Да. Като гледа? Не, аба, седи и гледа вътре във филма на живо. Нещо говорил ли? Еми... Не. Само говореше отзад на едни... колешки. Оооо, така не бе. Не, колешки бе! Ами даде, то думата колешки по принцип е такова. Та баща ти са го давали по телевизията. Мхм. Как като... Ма той нали не е участвал? Е, той по новините е бил. Уау! Жълта го застрели. Уау! Не бе, Стиляне, наистина, как са го давали по филма? Нали не е участвал в никаква роля? Ама тата е известен! Ама баща ти как да, е... Да бе, известен бе. Баща ти как е участвал във филма, като не са го давали по телевизията? Буквално са го давали. Ма как бе, какво е правил? Ти ми каза, че не е говорил, не е правил нищо. Само гледаше. И това го ти глуда! И негови приятели също бяха във филма. Ама как само се го ти гледа? А вие знаете ли как се гледа тате? Да. Не, ти си ми пращал снимка, но не знам. Стъкнат. Та, последно не разбрах, баща ти, как така, давали са го по телевизията, ма буквално все едно, докато са давали филма, са давали и него. Някаква роля участвал. Да! Да! Каква роля? Без роля. Еми, как е участвал тогава? Отстрани бе! Ама, ма как си тогава са го давали по телевизията? Той си работи себе си! Работи си себе си! Ага, той си... Какво, моля? Той във филма си е себе си, просто си върши работата и да го снимаш. Не, той не ама е снимат ли го? Я... Ама, да, ама, бе... Абе, хващат го в някои кадри! Ага, без да искат! Не, бе, не! Разбира се! For real, this time. You should make my earth.